Добър вечер! Аз съм доктор Веселина Никифорова и днес отново ще бъдем заедно, за да говорим за това как да засилим имунитета преди настъпване на зимния сезон. Това е тема, която вълнува всички. Есенно-зимният период е свързан с тръгването за първи път на детска ясла, детска градина, на училище. Ние, родителите, сме попривършили отпуските, трябва да ходим на работа, а всички знаем, че началниците не обичат отсъствията, не обичат и разтревожени родители, които да мислят за друго в работните часове. И така, всички ние искаме децата ни да са здрави, за да живеем без тревоги. Есенно-зимният период е свързан и с разпространението на много вирусни и бактериални инфекции. Най-честите причинители в този сезон са респираторните вируси, вирусите на грипа, на парагрипа, на варицелата, бета-хемолитичният стрептокок, който причинява стрептококовия тонзилит и скарлатината, коксаки вирусните инфекции и много други, предаващи се предимно по въздушно-капков път. Всичко това, заедно с престоя в детски колектив и принудителния престой заради по-лошите метеорологични условия в този сезон в затворени помещения, води до повишената заболеваемост от тези инфекции. И така, днес ще преминем заедно през пътищата, които водят до здравото ни дете, това, което всички желаем. Да започнем оттам. Кое води до болестта или кое води до здравето? Това е целият ни начин на живот. Как и с какво се храним? Как и колко пъти почистваме дома си? Проветряваме ли редовно през всеки сезон? Прекарваме ли достатъчно време на открито? Разходки, игри? Приучили ли сме децата да си мият редовно ръцете? Подготвили ли сме ги психически, че ще тръгнат за първи път на детска ясла, на детска градина, на училище? Сигурна съм, че много от вас не са си задавали тези въпроси и при мен в кабинета родителите най-често питат в началото на този сезон какъв имуностимулатор да дадат, за да може детето им да е здраво и те да не отсъстват от работа. Разбира се, това също е важно. Но само имуностимулатора няма да ни помогне. Здравето е начин на живот. И така. Да започнем да вървим по пътищата един по един. Храненето. Не напразно първата храна в живота на човека е кърмата. В първите дни от майчините гърди се отделя коластър. След това преходна кърма и накрая идва ред на зрялата кърма. И понеже говорим за имунитет, коластрата е тази, която в първите дни от живота на детето ни е единствената храна, съдържаща защитни фактори. Имуноглобулини, интерферон, лизозими и други, които предпазват кърменото дете от множество вирусни, бактериални и паразитни заболявания. Кърмата е стерилна, с подходяща температура за вашето дете. Поради това и стомашно-чревните разстройства при кърмените деца са по-редки. Внасят се и необходимите витамини и минерални вещества. Затова ние като лекари съветваме всяка майка родила дете да се стреми в първите месеци да го кърми. След това детето ще боледува по-малко, защото е получило най-важното – защитните сили от майчиния организъм. Начинът на хранене е важен през целия живот. Пълноценно хранене е това, което укрепва клетките на имунната система и ги кара да функционират правилно. Важно е в дневния ни хранителен режим да има храни от всички групи, а това са мляко и млечни продукти, месо, риба, яйца, хляб, тестени изделия, варива и ядкови плодове, мазнини, зеленчуци и плодове. Всяко отсъствие на която и да е храна от тези групи може да доведе до спад на имунитета. Храните от първите две групи доставят на организма ни необходимите протеини, белтъчини, които пък от своя страна повишават образуването в организма ни на имуноглобулини. Суровите плодове и зеленчуци доставят необходимото количество витамини и минерали, които по най-добрия начин спомагат за повишаване на защитните сили.
Детето се нуждае от витамини и минерали през целия си живот. Дефицита на цинк, желязо, селен, фолиева киселина, витамин А, С, Б, Е. Всички ние знаем, че рефлектира върху защитните сили на организма. Витамин С повишава образуването на борещите се с инфекции бели кръвни клетки. Това е витамин, който с най-голяма сила подсилва имунитет. Съдържа се в много от плодовете. Киви, лимони, портокали, грейпфрут, от зеленчуците зеле, домати, чушки, броколи. Витамин Е също е много важен антиоксидант и имуностимулатор. Съдържа се във всички зърнени храни. Витамин Б пък се съдържа в оризовите и пшеничните трици, от варивата в лещата, която е много любима храна на много от децата ни, а от плодовете в бананите и авокадото. Не забравяйте, че освен от храна, детето ви се нуждае от адекватно количество течности. Липсата на достатъчен прием на течности също създава благоприятна среда за развитието на вируси и бактерии. Предлагайте им вода, мляко, плодови сокове, но забравете за газираните напитки, които за съжаление много от нашите деца искат да опитват, но пък знаете, че те не действат много добре на стомаха и зъбите. За храненето можем да говорим още много, но вие като родители, знаейки основните групи храни, които вашето дете трябва да приема и съобразявайки се с вкусовите качества, които то притежава, ще го накарате да се храни пълноценно, защото вие най-добре познавате детето си. Следващия етап от нашия път е почистването на дома. Без редовно почистване, вирусите могат да се задържат по различните повърхности различно дълго време. Най-висока е тяхната концентрация по дръжките на вратите, телефоните, компютърната клавиатура, мишката на компютъра и най-вече играчките, с които детето играе и, за съжаление, в ранната си детска възраст слага редовно в устата. Всички тези повърхности е важно да се почистват с влажна кърпа или антисептичен препарат. А играчките е добре да се измиват с топла вода и сапун. Тук искам да вметна за един много лош навик, на който често съм свидетел в моя кабинет, когато довеждат на консултация бебенца и когато детето, играйки се с биберона за лагалка, го изпусне, майката го взема, облизва го и му го дава обратно в устата. Знам, че не го правите за лошо, но трябва да ви обясня, че в устната ни кухина живеят много бактерии. За нас може в момента да не са болестотворни причинители, но сложени по този начин в устата на вашето дете, могат да доведат до заболяване, а пък съм сигурна, че на вас не ви се иска да е така. Когато биберона падне, било то на улицата, било то в къщи, измийте. Измийте го с вода и сапун. Това е най-сигурният начин да премахнете замърсяването от него. Следващата крачка от нашия път при прогонването на вирусите и бактериите е честото проветряване на домовете. Циркулиращия прохладен въздух, който навлиза, когато отворим прозореца в помещенията, гони вирусите. Не се страхувайте, че като отворите прозореца през зимата и влезе щипащия отвън въздух, детето ви ще се разболее. Няма да бъде така, вие ще го направите за кратко и това само помага да изгони вирусите от помещението, в което вие и детето ви стоите през деня. През всички сезони на годината, за да закалим детето, е важно то да излиза на разходки, да играе на открито, разбира се, с подходящо според сезона облекло. И това да става, когато не вали, няма силен вятър, няма мъгла, а когато е порасне детето ви, е хубаво да избере и подходящ спорт, да му е приятно да играе и да се забавлява, а не да стои пред компютъра, което води до обездвижване. Защо в случая говоря, че това трябва да става през всички сезони?
Да, зимата е този сезон, в който децата ни, пък и ние самите, боледуваме по-често. Но закаляването не може да започне ден, два, три или месец преди зимния сезон. Както казах в самото начало, здравето е начин на живот. За да расте здраво, детето ни, пак разбира се през всички сезони, трябва да му създадем и подходящ режим на сън и почивка. Важно е детето да си ляга в определен час и да става в определен час. Така то нагласи организма си да почива, а отпочиналото дете е с по-здрава имунна система. Хигиенните навици също се възпитават от рано, за да бъде детето ни здраво. Трябва да го научим да мие ръцете си, защото по нашите ръце има също толкова много бактерии, колкото и вируси, разбира се, колкото и в устната ни кухина. Едни неизмити ръце могат да ни заразят с много болести. Затова трябва да научим детето да мие ръцете си преди хранене, след ползване на тоалетната, след като се прибере от игра, от училище. В формирането на хигиенните навици влиза и редовното измиване на зъбите. Едни непочистени и развалени зъби също могат да доведат до по-чести инфекции на децата ни. Какво имам предвид? Съвсем наскоро имах такъв случай. Дете на 6 години, което трудно отива при зъболекаря. Всички зъби са развалени. Убеждава майката, че трябва да оправят зъбките на детето. Тя, разбира се, съдейства, но след това зъбите наново започват да се рушат. Детето отказва да седне на зъболекарския стол. Стоматолозите виждат затруднения, казват, добре, то ще ги смени, но докато ги смени, детето направи възпаление на максиларните синуси. Затова зъбната хигиена и зъбното здраве на детето ми също е не по-маловажно в борбата ни с инфекциите през всички сезони. Тръгването на детско заведение, на ясла, на градина, на училище е свързано с един доста труден процес на адаптация от детето. Не напразно го споменах в началото като един от факторите, който води до повишена заболеваемост в този период от годината. Освен от срещата с много деца, които, разбира се, често боледуват и се заразяват едно от друго, тук има и един друг момент. От психологическа гледна точка детето страда от раздялата с майката, с таткото, с познатата обстановка вкъщи, от което имунната система отслабва защитните си сили. Така организма също става по-податлив на вирусни и бактериални инфекции. В този период от живота си децата стават по-тревожни. Тази тревожност означава само едно – стрес в клетките на имунната система. При по-голяма продължителност силите на организма може да намалеят и това е идеалният момент за разболяване. Затова е много важно да започнете подготовката за този етап от живота на детето ви по-рано. Разкажете му, че вие всеки ден ще отивате заедно с него до детската градина. Там то ще си играе с деца на неговата възраст. Ще му бъде забавно, ще има много играчки. А когато денят свърши и вие си тръгнете от работа, имам предвид работния ден, ще отидете, ще го приберете и ще бъдете отново заедно. Когато предварително говорите за тази ситуация, повярвайте ми, че стресът от детето ще бъде сведен до минимум, тръгвайки на детска градина. И не мислете, че те няма да разберат за какво им говорите. Ако вие се подадете също на този стрес, плачете заедно с детето, че се разделяте пред вратата на детската градина, така няма да помогнете нито на себе си, нито на вас. Говорете отрано с децата си на тази тема, а ако срещате затруднения, потърсете детски психолог, те ще ви кажат точно как да се справите с тази ситуация. Тръгването на училище е също не по-малък стрес за детски организъм. От познатата среда в детската градина, от игрите, то изведнъж трябва да седне на чина, да започне да слуша, да не може да излиза по всяко време от класната стая.
Вече има изпити, оценки. Ако вие сте по-взискателен родител и детето знае това, ще се тревожи, ще започне да казва, че го боли коремче, че сутрин му е лошо, а това също води до стрес в имунната система на детето. Успокойте го, че посещението в училище е също толкова приятно, колкото и посещението на детската градина. Че за вас е важно то да усвоява учебния материал и когато нещо не му е ясно, да попита. Искам да ви кажа, че е важно вие като родители да му осигурите спокойствие, за да може наистина да сведете стреса до минимум и от тук и причините за разболяване ще бъдат с една по-малко. След като ви разказах за общите правила, които водят до предпазване от болести, ето, че идва ред на имуностимулаторите. Това, за което ви казах и в началото. Много родители в началото на този период казват: искам да ми изпишете вълшебния имуностимулатор, от който детето ми никога през този сезон и през всички сезони да не се разболява. Сега ще говорим за тях. Те биват две групи. Специфични имуностимулатори и неспецифични. Знам, че тази терминология е трудна за вас, за това ще ви обясня. Специфичните имуностимулатори са тези, които действат срещу точно определен причинител. Това са ваксините, които предпазват децата от заболявания като рубеола, залушка, морбили, хепатит, хемофилус инфлуенце, пневмококи, полиомиелит. Това са все заболявания, които са характерни също за есенно-зимния период, но за разлика от тези, които споменах в началото на срещата ни, не ги виждате и не се страхувате от тях, защото ги няма благодарение на ваксините. Ето защо напоследък не мога да разбера ширещото се в момента криво разбрано мнение на някои родители за отказ от задължителните имунизации. Благодарение на имунизациите ни, на имунизациите децата ни не боледуват от тези тежки заболявания. Ако ви задам въпроса по друг начин, искате ли да има ваксина срещу всички болести, така че децата ни да не боледуват, съм сигурна, че ще ми отговорите с да. Затова, когато ви дойде на ум да откажете ваксини, прочетете до какво води заболяването, срещу което не искате да имунизирате детето си. И едва тогава взимайте такива крайни решения. За съжаление, от някои отгоре изброените инфекциозни заболявания в миналото, преди да ги има, ваксините са умирали деца. Аз съм сигурна, че никой от нас не иска детето му да страда от заболяване, което би довело до фатален край. Затова говоря за този тип заболявания, защото те също са характерни за есенно-зимния период и предпазването е осигурено благодарение на ваксините. Към специфичните имуностимулатори спада и противогрипната ваксина, която не е в задължителния имунизационен календар. Тя предпазва имунизирания индивид от вируса на грип. Знаете, че всяка година се изработват противогрипни ваксини, които се смята, че ще бъдат отговорни за предпазване от появата на тази годишния причинител на вируса на грипа. Имам родители, които ежегодно имунизират децата си и те не боледуват от грип. Тази ваксина не може да ги предпази от всички други вирусни заболявания. Предпазва ги само от причинителя на грип. Когато има новородено дете в къщи, с противогрипната ваксина е добре да се имунизират хората около новороденото, тези, които се грижат за него, защото то не ходи навън в този период. Няма как да се зарази от грип по друг начин, освен ако вие не му го донесете в къщи. Има и една друга група медикаменти, които спадат към специфичните имуностимулатори. Това са полибактериалните имуностимулатори, които пък повишават специфичния имунитет към различни групи заболявания на дихателната система. Тази група медикаменти винаги се назначават от лекар по определена схема. Кои са неспецифичните имуностимулатори?
Неспецифичните имуностимулатори въздействат на имунитета като цяло, т.е. не срещу определен причинител. Това са големи групи фитопрепарати, хомеопатични средства, хранителни добавки. Искам да знаете, че не всеки имуностимулатор ще помогне на всеки. На едно дете ще помогне, на друго няма да помогне. Всичко е въпрос на реакция на организма. Затова при избора на такъв препарат се доверете на личния лекар на детето ви. Той го познава най-добре и знае от какво има нужда. Много важен момент в есенно-зимния период е да не допускате в дома си, където има новородени и малки деца, които не посещават детски колектив, болни хора. Дори те да ви казват, че само леко ги дразни гърлото или че само имат лека хрема, това за организма на малкото дете е особено опасно. Една хрема при новороденото протича много тежко. То не може да диша по друг начин, освен през носа, и по тази причина спира да се храни, трудно му е да диша, да спи. Много често една такава хрема може да доведе до осложнения като ларингити, бронхиолити, пневмонии. Затова, повярвайте ми, няма нищо лошо да не допускате много хора в дома си през този период. По-добре е да се справите сами, отколкото след това да гледате болно бебе. Когато децата станат по-големи, пък и когато са още малки в количките, знам, че много от вас обичат да се разхождат в молове, хипермаркети. Това са затворени помещения, където всеки киха, кашля и също може да зарази детето ви с вируси, характерни за зимния период. Знам, че и много от вас обичат да водят децата да си играят в детски центрове и там е приятно и на децата, и на родителите. Докато детето си играе в приятна компания, родителите могат да изпият на спокойствие чаша кафе и да се видят с приятели. Но от опит знам, че не всички родители са достатъчно отговорни и в такива детски центрове водят и деца, които са болни. Особено когато чуете, че има повишена заболеваемост в даден период от зимния период, избягвайте да посещавате такива места. Имала съм случаи, когато имам деца разболяли се от варицела в този сезон, прегледала съм ги, обяснила съм подробно на майките, че трябва да спазват карантинния период, че 9 дни не трябва да излизат от вкъщи, да водят детето на детска градина, детска ясла. Там, разбира се, медицинската сестра ще познае, че не сте оздравяли и няма да ви вземе, но ходейки по улицата с едно такова неоздравяло дете, може да заразите много хора, включително и бременни жени, които с нетърпение очакват раждането на детето си. И една непреболедувала бременна жена, заразявайки се с варицела, излага на риск на роденото си бебе. Бъдете по-отговорни към себе си, към околните. Затова, когато вашето дете е болно, не казвайте, че на него му е само нослето или само гърлото. Изчакайте да оздравее и едва тогава отидете да играете с други деца, да се срещате с други хора. Аз много ще се радвам да сте успели да намерите отговори на въпросите в днешната ми среща. Надявам се, че вслушвайки се в съветите ми, ще успеете да преминете по-лесно през есента и зимата. Ще имате здрави деца, с които спокойно през свободното си време да можете да се разхождате, да играете, да почивате. Всяка минута прекарана по този начин с детето ви, ще доведе до повече усмивки и щастливи мигове. А повярвайте ми, че щастливите деца не боледуват. Благодаря ви!